градски транспорт. Аз съм Горета Пенева, регионален професионален съюз на Варна, т.е. на региона. До мен е господин Матърчев, президент на регионален професионален съюз. Тук са новите членове на управителния съвет на синдикалната организация и член на новата контролна комисия, която беше избрана. Новото, което е в избора на синдикалната организация, е създаването на контролна комисия, която до този момент не функционираше и може би, ако имаше такава в този момент, нямаше да се стигне до тези сериозни проблеми, които даже рефлектират така някакви в обществеността. Искам да ви информирам за това, че през август месец синдикалната организация получи писмо от някакъв инициативен комитет, които искаха свикване на общо събрание, ревизионна комисия, да даде отчет за финансови отчети на синдикалната организация, както и да се смени ръководството въобще на организацията. Трябва да ви кажа, че тази организация нарасна много и може би е най-голямата в градски транспорт. Нормално е да има апетити към нея, не от КНСБ подкрепа, може би от някой друг синдикат, който иска като че ли да се установи в това дружество. Съмнявам се и ви казвам тези думи, защото при проверката на страна на контролната комисия, която бе назначена от мене, се установи, че е плащан 2 пъти членски внос на лице, което е не синдикален председател, но е упълномощен представител на Съюза на превозвачите за България, господин Максим Петков. На 2 пъти на този човек е плащан членски внос от 152 лева, при което, за да не се създават проблеми в организацията, председателката е била принудена да приведе тези пари на тази организация, макар че тя не е синдикална организация. Неприятното в първото писмо, което получихме от групата хора, бе заплашителният текст вътре в това писмо, което е недопустимо за една синдикална организация, че ако това не се извърши, ще бъде даден на ръководството на прокуратурата. Неприятното още по-голямо е, че става по-голямо от това, че не се изчаква събранието и контролна комисия да отчете дейността наистина на това ръководство, дали има нарушение или няма нарушение, преди това дава жалба до прокуратурата за някакви нарушения. Аз не можех в началото да кажа дали няма или има нарушение. Това трябваше да бъде извършено и бе назначена контролна комисия по-обширна, а не тая на региона, за да не се каже, че региона по някакъв начин подкрепя ръководството на местната организация. Един експерт-счетоводител бе назначен, председател от Националната Федерация на енергетиците бе избран за председател на контролната комисия, както и един член от контролната комисия на региона. Извършиха обстойно проверка на цялостната документация, протоколи, приходни разходни ордери, касова книга. Ровеха се, не могат да намерят грешки. Защото за всяко един разход, зад него стоеше решение на управителния съвет на тази организация. А в синдикатите нещата стоят така. Не за всеки разход можеш да имаш бележчица, защото отиваш на банкет и гледаш да не дадеш 20% ДДС, малко по-малко да ти излезе сметката, гласуваш разхода и го плащаш. Така че такава изрядност в документацията не сме виждали досега в друга синдикална организация, защото хората обикновено пишат в един тефтер, взел колю, дал колю и накрая толкова пари останали. Докато тук беше абсолютно всичко направено перфектно. Тази пресконференция правиме поради това, че тази група, която трябваше да бъде днес на събранието, не знам дали един човек е имал от тях, но събранието бе делегатско, трябваше да присъстват 23 души, присъстваха 14, т.е. повече от половината присъстваха. Но в 9 часа сутринта се е правило някакво алтернативно събрание, долу в стола, на което се е избирал някакъв нов председател и някакъв нов секретар и се разпространява чрез медиите слуха, след като не чете никакъв ревизионен акт, за груби нарушения, кражби и така нататък, които подронват
авторитета не само на председателя на организацията, а подронват авторитета на цялата централа, ако щете, и на региона. Просто това е абсолютно недопустимо. Много отдавна бяхме получили искане от страна на няколко синдиката и на работници и служители, придружено това искане от работници и служители, за изключването на няколко души от нашия синдикат, тъй като, използвайки служебното си положение, са притискали работниците и служителите да членуват в нашия синдикат. Което е толкова недопустимо, че ако човек наистина, ако аз работих в този предприятие, това нещо ще стане на секундата. Така ли иначе, аз изпратих това писмо до централата, но тъй като коректността, толерантността и не знам още каква добра дума да кажа за централата, никога не извършва такива действия, изключване, докато няма окончателно дадени аргументи за това. Затова те казаха, че ще дойдат на това събрание да чуят страните и предварително са разгледали всички жалби и тогава да излязат със становище тези хора дали да се останат в организацията или не. Защото нормално е човек да се съмнява за нещо, като бъде убеден за това, нали, да се извини, ако трябва. Но тези хора не дойдоха на това събрание, може би един човек присъстваше от тях, тъй като от събранието казах, че беше делегатско, на 10 души един. А след обяд още една група, която се е повтаряла от сутрешните представители, пак се е събирала долу, какви решения са вземали, не знам. Но това, което се случи, е, че пък общото събрание, което беше, не общото, делегатското събрание, взе решение да, преди централата, да изключи тези седмина души, които ходят от стоянка на стоянка, от обръщач на обръщач, да компрометират ръководството на синдикалната организация, даже и централата. И те бяха иззети с большинство решение да бъдат изключени. И бяха изключени, така че в момента не се налага решение на централата за това, тъй като, не знам дали знаете, може би един от редките случаи регионален професионален съюз Промяна Варна да има самостоятелна регистрация извън централата, защото по Кодекс на труда всички браншови организации, регионални организации получават своята представителност, т.е. легитимност и законосъобразност от централата. Ние на това не се спряхме, може би затова и региона е един от най-съхранените региони. Ние си имаме и самостоятелна регистрация, и членство в Национален професионален съюз. И в нашия устав ясно е записано, че освобождаването на индивидуални членове може да стане единствено и само на общо събрание. Поради което аз, въпреки че знаех какво става, ходих и виждах какво става, не можех да го извърша това нещо. Сега съм много доволна от това, което стана, защото хората, които бяха тук, бяха единни, застанаха зад новото ръководство, избраха и казах ви и нова контролна комисия, която надявам се от тук нататък, появят ли се такива проблеми, своевременно ще се извършат проверка на документация, за да не се стига до такива унизителни отношения, защото това са недопустими отношения, според мен. Добре е, че ги освободихме тези хора, защото те не тормозят само нашите членове, те тормозят и членове на КНСБ, на Подкрепа. И трябва да ви кажа, че може би за първи път в синдикалното движение, всички синдикални организации без АДС, бяхме единни в исканията си пред община и пред ръководството на предприятието за съответни действия към тези хора. Това е. Може? И да, и още една синдикална организация, другата промяна. Тъй като СВР се промяна, има още една. Те са СОТР. СОТР се наричат, да, добре. Тези 7 души не можах да разбера къде са. Всичките са наши членове. Наши членове и бяха освободени, защото водят подривна дейност. Кога са били освободени? Днеска на това общо събрание. Въпрос? Колегите, ако трябва, другите синдикати